Аз съм Димитър Съсълов, професор по астрономия в университета Харвард. Работя като в научната дисциплина, която наричаме астрофизика. И в последните 10-15 години в астрофизиката има ново поле на изследване, което наричаме изследване на екзопланети, планети, които са в орбита около други звезди, не в нашата Слънчева система, което е различно от планетология, която е от много години съществува в Слънчевата система и разбира се Земята. Така че моята конкретна специалност е търсене и изследване на екзопланети. В България, като ученик, кръжоци по астрономия и на Белите брези, във Варна, в Бургас, аз съм от Несебър, малки телескопи, след това, разбира се, университета, физика, математика и специализация по астрономия. Работата ми продължи на обсерваторията на Рожен, с тогава новия и много голям телескоп на времето си. И оттам нататък специализация вече в университета в Торонто в Канада. Завърших там кандидатска дисертация, как се казва, PhD тук, както и в София. Така се случи, че бях започнал и довърших в Торонто. И след това получих стипендия като млад научен работник тук в Харвард. И оттам нататък станах професор и сега съм вече от 4 години в Харвард като професор по астрономия, в катедрата по астрономия. Много интересни неща се случиха през цялата ми кариера, но трябва да кажа, че едно от неочаквани и интересни за мен беше това, че започнах кариерата си като студент и аспирант в областта на физика на звездите, изследване на звезди. И точно в това време колеги откриха първите планети, които са около други звезди, екзопланети ги наричаме днес. И някакси се оказа, че много от нещата, които се бях занимавал, включително по физика на звездите и физика на ранната вселена, космология, са директно приложими за изследване на тези нови екзопланети. И се оказа много интересно да започна да работя в съвсем нова сфера. И от гледна точка на кариерата на учен, много рядко се се случва на човек да бъде в началото на създаването на нова дисциплина в рамките на стара дисциплина, като науката астрономия. И това, което е дори още по-интересно, е, че води в посоки, които се преплитат с биология и химия, тъй като вече имаме толкова добри възможности да изследваме тези екзопланети, че някои от тях са подобни на Земята. И възниква въпросът, има ли възможност да има живот на тези планети, тъй като по всичко друго са прилични на Земята. И ако има живот на Земята, на тези други екзопланети, има ли възможност да открием свидетелство за това с нашите телескопи. Така че това е просто в известен смисъл късмет. В рамките на своята кариера просто имах късмет това да се случи, да се създаде това поле и да имам възможност да работя в него. И в известен смисъл да го създам. В началото бях много малко на брой учени, които се занимавахме с тези въпроси. И в известен смисъл тази група от учени създаде новата дисциплина за изследване на екзопланети и търсене на живот на тях. Аз се занимавам с големи проекти, които са с хоризонт от 10-20 години в бъдещето и с множество малки проектчета. Големия проект, с който се занимавам и с който се занимавам вече след от 5-6 години насам,
е всъщност и името на института изследване по произхода на живота. Тези изследвания по произхода на живота и големия проект, който създавахме цял екип от колеги, с които се занимаваме и се опитваме да решим този голям въпрос, е да определим доколко началните условия, които са на планети от различен вид, като Земята, като Марс, водят до подобни молекули и комплекси от молекули и биохимия, т.е. До нивото на преминаване от химия към живот, биология. Доколко на условията на планетите определят различни възможности за тези биохимии. Дали винаги се стига до същата биохимия, същите молекули, същите начини, по които те взаимодействат една с друга, или има много варианти. Това е много важно за изследването на екзопланети, където ще търсим свидетелства за наличие на живот. Защото ако има дори малко свидетелства от лабораторните изследвания за това, че биохимията е винаги в рамките на определен тип молекули, ние ще търсим такива молекули в атмосферите на тези планети. Ако се оказва, че има други варианти, е добре да знаем това предварително, преди да почнем търсенето, за да имаме възможност да сме по-успешни, като търсим тези различни планети. От гледна точка на технологии, т.е. от техническата гледна точка, как може да се постигне тази цел, да се открият планети подобни на Земята от една страна и от друга страна да може да се определи дали съществува свидетелство за живот, което по-скоро се отнася до това доколко добре сме се подготвили в лабораторните изследвания, за да може да използваме това за определяне. Има две основни много технологически преимущества има в последните 10 години, но две са съвсем определено важни, за да се постигне това. От гледна точка на екзопланетите, това е и може да се окаже така странно, но оказва се, че много важно е не само това да имаме големи телескопи, особено телескопи, които са извън атмосферата в космоса, но възможността цифровите данни, които получаваме с тези телескопи, да се обработват с голямо количество данни, да се обработват много бързо и с много голяма прецизност. И това всъщност се дължи на възможността да се използват много бързи компютри и обработка на много големи база данни. Така че, въпреки че винаги говорим за големите телескопи, за това как имаме много прецизни инструменти, като новия инструмент, който е на Канарските острови, всъщност възможността да се използват тези много прецизни инструменти, включително лазерната технология, която създадахме тук, се дължи до голяма степен на това, че може много бързо да правим изчисления и да адаптираме тази технологическите измервания с много бързи компютри. От гледна точка на лабораториите също има много голямо от гледна точка на прогрес големи промени в последните 10 години. От гледна точка на експерименти в химията и биохимията, които се дължат предимно на това, което се създаде като технология и като методика и като пак свързани с компютрите експерименти от създаването на картата на на човешкото ДНК, на пълната карта на човешкото ДНК. Там се създадаха технологии, които могат да се използват не само за изследване на молекулата и на ДНК и на кода на ДНК, но други подобни големи молекули. И тези технологии ние ги използваме,
за да синтезираме и изследваме молекули, които са възможни алтернативи или варианти за произхода на живота. И това се оказва много важно. Просто не би било възможно да се правят тези експерименти преди 10 години, тъй като тези технологии не съществуваха тогава. Технологиите, които са свързани с изследването на молекулите, които са свързани с произхода на живота, са много подобни, до голяма степен идентични с тези, които са много важни за медицината като цяло, медицински изследвания. Но има и по-конкретно интересни въпроси, които са свързани с, например, наличието на ултравиолетова светлина, ултравиолетова радиация в ранните етапи на историята на Земята и на други планети. И тези изследвания за това как ултравиолетовите лъчи променят структурата на някои от тези молекули, химическите реакции, биохимически, как точно се определя, са много важни за разбиране както дори и на ежедневния живот, от гледна точка на медицината, но конкретно за свързаните с космическите полети в близка орбита, до Луната, до Марс и така нататък, и какви са ефектите на различни, не само на човешкото тяло, което се изследва много, но също и на различни организми, които пренасяме със себе си, като започне това да става все по-често. Това е от една страна, свързано с биохимията. От друга страна, свързано с астрономията и изследването на екзопланетите. Много от тези техники, които използваме за екзопланети, са много прецизни начини да се определя съдържанието на малки количества газ в атмосферата или в пространството близо до планета. Това конкретно може да се използва и за изследване на малки количества газ на определени локалности географски на Земята. Просто телескопът трябва да се обърне посока надолу, вместо нагоре. Много от това може тези изследвания да се правят с малки телескопи, не големи като Хабъл. Микросателити, наносателити, това са мънички и не много скъпи, всъщност доста ефтини, като възможност да се правят най-различни изследвания и не само изследвания, но да се използват за определяне на, да речем, кога да се сее какво и какви са различните реколти на дадени райони, горски площи и така нататък. Това е всъщност една много така нова възможност за използване на тези технологии, които едва сега започва да се създава като индустрия. Имаме достатъчно наброй фрагменти от метеорити, които произхождат от астероиди, които са вероятно подобни на кометни ядра, с голямо количество лед и други предимно въглеродо богати елементи и молекули. И като се изследват тези метеоритни фрагменти внимателно, без да се като се отчете това, че те са паднали на Земята, има, разбира се, замърсяване от Земята и от атмосферата. Като се изследва вътрешността много внимателно, се оказва, че в почти всички от тях се наблюдава голямо количество, сравнително голямо количество органични, химически органични молекули, включително всичките познати ни и важни за живота аминокиселини, някои от нуклеобазите и така нататък. Тоест, с други думи, по съвсем директен химически път, много тези тела, които са ядра на комети и някои от тези астероиди, между комети и астероиди, имат вече в състава си строителните материали, така да се каже, за създаване на биомолекулите, на големите полимери, които
са критични за създаване на жива клетка. Така че от една страна всички тези молекули съществуват, така да се каже, естествено в космическото пространство и кометите са вероятно най-богати на този тип молекули. От друга страна е добре известно, че някои от метеоритите са всъщност фрагменти от други планети, предимно от Марс. И оказва се, че ако астероид, сравнително голям астероид падне на повърхността на Марс, той може да предизвика някои от скалите, които са на повърхността на Марс, да напуснат Марс в орбита и след около 1 до 10 милиона години да попаднат тук на Земята. В този процес от астероидния взрив, излизането в орбита и пристигане на Земята и пак взрив при удара, голяма част от материала на сравнително големи парчета от скала, които се намира вътре в скалата, никога няма да се нагрее до много висока температура или обратното да стигне до много ниска температура. Оказва се, че остава в сравнително благоприятни условия не само за молекули да се запазят, които са били на повърхността на другата планета, но ако имало микроби, техните спори също биха се запазили. И се оказва, че по този начин би могло, ако е имало в началото на съществуването на планетата Марс, живот на повърхността на Марс, е съвсем възможно да се пренесат спори от Марс на Земята и обратно от Земята на Марс. Това оказва се, че е доста вероятно по принцип. Дали се е случило, това е друг въпрос, вероятно не, но това е все още отворен въпрос. След 10 години със сигурност знаем, че ще е в орбита новия телескоп, който следва стъпките на Хъбъл, но той е много по-голям и има много по-добра чувствителност в инфрачервената област. С този телескоп ще имаме възможност да изследваме атмосферите на някои от близките планети, подобни на Земята. Така че точно след около 10 години това ще бъде много интензивно обсъждана както в научни среди, така и вероятно по-общо, тъй като има много интерес в тази област. От гледна точка на развитието на тези изследвания в лабораторията е малко по-трудно да се предскаже, защото в лабораторията нещата се развиват много бързо, но не е съвсем ясно къде точно ще се стигне, тъй като там нещата се случват много по-бързо и не е съвсем ясно какъв тип молекули, какъв тип изкуствени клетки ще съществуват след 10 години. Единият алтернативен вариант е, че създаде изкуствена клетка след следващите 2-3 години, която ще се окаже, че е много бързо развиваща се в рамките на лабораторните изследвания. И това ще доведе до най-различни варианти, най-различни възможности за изследване на нови видове от различни клетки, които еволюират много бързо в лабораторията, тъй като се базират на съвсем различна биохимия и нямат всичкият този багаж, който дори най-обикновените микроби имат. Така че те ще се развиват много по-бързо. Така че може да се окаже, че веднъж като се прекоси този праг на създаването на изкуствена клетка, то много бързо ще се стигне до широко развитие на това поле. Както беше с полето на екзопланетите. Веднъж откриха ли се с една-две и след това в рамките на 10 години стигнахме до няколко хиляди. И не само това, но до възможността да ги изследваме. По същия начин може да се случи това и с лабораторните изследвания, но е много трудно да се предскаже. Може да се окаже, че е много по-трудно и дори след 10 години пак да си говорим за това, че се опитваме да създадем тази изкуствена клетка. Смятам, че след 10 години ще има много голям
да речем 10 до 20 години. Малко повече време отнема, за да се стане това широко известно. Ще има много повече връзка между биологията, биохимията и компютърните, миниатюризацията на компютрите. Тоест в ежедневието ще има много повече случаи, в които ще е трудно да се каже този материал точно какъв е, тъй като е създаден с помощта на биологични биомолекули и биологични методики, затова те да създадат материала, но всичко това ще се контролира и ще се създава с помощта на миниатюризирани компютри. Може да се представи, че след 10-20 години материали, които са съвсем обикновени, като да речем тази материал, от който е направен тази риза, ще има вградено в самия материал, в плътта, миниатюризирани чипове, компютри, които ще регулират свойствата на този материал. И този материал няма да е механичен, т.е. създаден от конци, но конци, които в себе си всъщност съдържат биологични елементи, които се променят на базата на това какво искаме този материал да прави при различни температури и възможности. Така че този тип материали вече се създават. Хората имат идеи как може да се стигне до това и тъй като миниатюризацията на компютърната техника продължава със същото ниво. След 10-20 години наистина стигне до възможността всички тези материали да са и компютъризирани и да са с свойства, които са много по-близки до биологичните свойства, които са по-важни за нас и по-лесно се свързват с ежедневния ни живот. Да, аз съм оптимист за нашата цивилизация. Поне до сега нещата върват добре, в такъв смисъл, че имаме достатъчно възможности в бъдещето да прогресираме до момента, в който ще имаме възможност да избегнем някои от проблемите, които са свързани с космически катастрофи. И ако създадем отделни общества, тук и там, да речем на Марс и на други места, е възможно да се избегнат и катастрофи, свързани с както от гледна точка на физиологията, медицина, така и чисто просто социални. Така че надявам се, че много бързо това ще се развие до ниво, в което цивилизацията просто ще може да просъществува в галактиката като цяло. Не сме още прекосили този праг, но според мен не е много далеч в бъдещето, може би 100 години. Всяка сутрин, като идвам на работа, всъщност идвам с интерес, така, с някакъв въпрос, който ме базика и се чуда се как това точно, тая планета, какво точно може да измерим там или какво измерихме, но не го разбрахме точно. Така че чисто и въпрос на обичам си работата, интересна е, непрекъснато има нови резултати от други колеги от нашата група и е просто постоянен процес на научаваме нови неща, откриваме нови неща. Винаги има нещо ново. Го прави интересно. Най-важното е, че съвременната наука е много глобална и съществуването на интернета помага много. Дори да не се намираш в страна или в град, институт, в който има ресурси за лаборатории, големи телескопи и така нататък, интернетът дава възможност да си много близо до най-новите технологии и изследвания в науката. Оттам нататък наистина е вярно, че големите телескопи и много от новите технологии са скъпи и не са в наличност в малки страни като България. Но всички тези технологии зависят от компютри и програмите, предимно от софтуер, програмите написани за тези компютри. И това може да го направи всеки един.
И най-интересното е, че дори в биологическите науки, където преди 5-10 години, за да станеш биолог, трябваше да имаш възможност да работиш, да се научиш да работиш в лаборатория, в която има ресурси, и това в България също беше трудно, нямаше толкова много възможности. В наши дни много голяма част от биологическите науки се прехвърлят към компютеризация и софтуер. Така че човек може да постигне много, дори в малка страна в България и при ограничени възможности, ако използва тази възможност компютърен и софтуер, просто да развие, да се занимава с част от науката, където това е важно, дали е биология или физическите науки, и вече оттам нататък, като постигне интересни резултати, разбира се, много врати се отварят не само в България, но и по целия свят.